Здравейте, приятели! Днеска ни вали, сняг валя, дъжд валя, омекоти земята и днеска сме в градината. Тук вече това място се почисти, обръщаме го. Там горе го оставаме, лапата. Аз набрах още лапа днеска за Агнишко, за Велик ден. Тук няма да го обръщаме. Тук ще оставим да расте лапа. Така. Тук сега остана насам. Ей тази половинка. И тя да я изчистим. Това е пътечката по средата, където вървим. И ето. Така. Черешката гледам, че вече пуснала. Какво е това? Ще има черешки. Дано няма вече замръз. Тук черешката. Синята слива. Миналата година правих сладко. Конфитюри. Да видим тая година, но гледам, че има. Не я засегна. Не ги засегнат. Не знам. Така, смокинята за нея още е рано. Това е, приятели, за днес. Тук имаме работа. Когато обърне Митко всичко тук, аз поизчистих пък между лапата тревата, за да може да расте по-добре, да няма трева, да е изчистено. И така. Тук имаше едно. Това какво е, не знам. Анасон ли какво е? Мисля, че копър или анасон е там, приятели. Това. Ето го. Едно от двете има, не мога да го разбера какво е. Ако някой го познава, може да ми пише. Или копър, или анасон. Оставаме го. Миналата година имаше пораснало, бе доста високичко. Ние го изкорнихме. Не знам дали го изкорнихме. Може на същото място да е изникнал. Така. За днеска е това. Митко, нещо да кажеш как е? В нормите. В нормите. В нормите. Добре. Чао, чао за сега. Току-що Митко го обърна. Сега ще обира жълките. Ще изчиста тук. И тази част, тази половинка е готова. После ще мина от другата страна. Митко го иска да го изчиста изрядно. Хубаво да бъде. Така, приятели, аз продължавам нататък. И сега започваме втората част, втората половинка от мястото. Ето, приятели.
И ми за Великден поне да поизчистим тук малко. И утре, днеска е понеделник, утре вторник, ще започнем вече да правя по-малко да се стягам. Корабийки, козинаци. Но днеска ще ни е тук целият ден работата. Митко, как е? Малко остана, нали? Малко. Та. Добре. Добре, че е лесно. Кога миналата година, като се върнах, го обърнах и сега е по-лесно, иначе беше запустяло място с много трева, а сега ще годи добро място. Като съседите така беше. Даже повече беше, по-страшно беше. Но миналата година се помогна малко и сега вече става по-леко. Още един път ще може да се... Да. Имаме ни семенца на ленти. Може би днеска ще видим. Дали днеска ще мога да ги пусна. Аспержи, моркови и червена ряпа. Приятели, сега ли трябва да ги засея? Ей, тук искам да ги засея. На това место някъде. Няма значение, но тук някъде. Не знам. Там ми пише отзад. Пише, че по това време се сеят. Те са на ленти. Поръчах ги и ми ги изпратиха по Еконт и на фирма на готови лентички. И на ленти е по-добре, защото те ситни семенца направо ги сееш в земята. В земята се сеят. То не се сеят, ами самите ленти се поставят на земята и по-лесно и по-удобно и наред ще излизат. Днеска ще ги сложим, нали, Митко? Ей сега ще отида да ги взема и ще дойда да ги пусна. Не знам. Не беше писано в програмата. Така ли? Извънреден труд. Кой ще ми го плати? Кой ще плаща? Кой ще плати този извънреден труд? Добре, ще видим. Когато ги сея, ще видите. Днеска след обяд. Но ще ги пусна. Не знам аз да не сбъркам. Първо, може би това видео ще ви го пусна, да ми пишете, трябва ли сега да ги слагам тия ленти, тия семена на аспержи, на моркови и на червена ряпа. Или трябва да почакам още малко, защото пак го дават малко за студяване. Да не би да стане... да не станат. Ако някои приятели, пишете ми, кажете ми. Няма тогава да бързам да ги сея. Сега, като пусна видеото, ще ми кажете. Айде. За сега. Чао. Сега, ето, приятели, тук имам на ленти магданоз, копър и чубрица. И сега ще ги насея. Ето къде е магданоз, копър, чубрица на лентички. Лентичката я слагаш колкото искаш. Вътре лекичко надолу, заравяш го и Чакаш. наготово и чакаме, да. Сега ще пробвам, ще сложа и ще видя.
Ето, сега тук направих 3 реда. Магданоз, копър и другото магданоз, копър и чубрица. Тук в края сложих чубрицата. Ето. 3 редчета сложих, да опитам да видя те с лентички как ще е. Много лесничко с лентичките поставяш. Така. А тук от тази страна сега, тук където Митко започна, вече напредва. Остана още малко да го довърши. И за днеска да ви кажа, че приключваме с тук градинката. Още малко. И там ми е отбелязано. Така. Но това е. Сега ще видим по-нататък какво ще правим. Днеска след обед. То вече то стана след обед. Да, приятели. Айде, Митко, огън не остана. Малкичко. Чао, чао за сега, приятели. Добро утро, приятели, от днес вторник. Да си изпия днеска кафенцето с вас. Тоест, няма да го изпия, но първата глътка да бъде с вас, да си кажем добро утро, да си пожелаем един хубав ден. Вчера свършихме каквото свършихме из градината. Посях уния лентички, сега ще видя какво ще стане. Аз ме попитах за тези аспережи, за това, но разбрах, че те есента или ранна пролет, но аз сега всичко ще засея, то е вече топличко, идва времето, все нещо ще излезе, ще видим. Ще наблюдавам и ще видим. Хайде да спинем кафето. Да, днеска няма да ходим в градината, днеска ще ходим по магазините. Ще пазарим и ще ви покажем какво сме си купили. Ще търся да се взема и магданоз. Магданоз. Вчера аз ви казах, че брах от градината, като чистих лапата, набрах лапът. Ще ви покажа колко лапът съм набрала. Тук го послах. Снощи го изчистих от тия коцовичета по средата, където е. Изчистих го, разслах го долу. Сега няма да бързам да го паря. Като се върнем от магазините, ще го попаря. И ще видим. Като отидем днеска на магазина, трябва да си вземем агнишко, има и дреболи, има агнишки главички. Така че ще решим какво ще купим. Но аз предпочитам много дреболи да си вземем. Стават за дроб сърма и малко ще си вземем по-малко месце за пекане, така, за дето се казва. Но макар че дреболиите са по-скъпички, но ще взема от тях. Бетенцето ми хлопа там на терасата. Но да почака малко, защото аз нямам много време. Пия си кафето и Митко в момента се приготвя. Неговото кафе е готово, аз съм го направила, ставам по-раничко. И така. Днеска ще бъдем по магазините и ще започваме вече да се стягаме за празниците. Ще видим какви бомбони има. Ще направя корабийки. Ще опечем месце, агнишко. Ще видим какво ще купим. Ако успеем дреболи, ще вземем дроб сърма. Ще ви покажа всичко, но на другия канал. Още не съм започнала. Днеска, като свършим с
накупите. Ще ви покажа всичко. Тук ми е най-хубаво да се седна и да се отпочивам. Сред зеленина, сред цветята ми. Няма значение какви са. Дали едно. Аз ще ви покажа, между другото, имам вече 2 съкъщчета и едно още мушкато съм си купила. Сега ще ви ги покажа, като свърша с кафето и ще отида да ви покажа и съкъщчетата, където ми казахте за съкъщчетата. Аз много ги харесвам, защото цъфтят. И си ги посадих. И още една мушкато. Едната ми е червена, едната ми е бяла. И ще видите лапата, който съм го разслала. Така че аз продължавам да си пия кафето и после ще ви покажа тези неща, какво съм си накупила и какво съм си насяла още за цветната градинка. Хайде! Ето, приятели, тази бялата мушката е новата ми. Там отзад червената, тя в момента няма цвят. Имаше цвят и се изгуби, не знам. Но иначе си зеленичко, расте си. Тази си цъфти бяло. Ето двете ми са къщчета. Сега не знам защо така тук нещо ми се виждат. Това жълтичко тук. А пък каквато пръст съм слагала и купена такава смес, тор с пръст. Тези растат добре, но тук те са къщчета, не знам. Дъвката са къс. Ще видим. Те са по 2 клончета, така растат. Насам и онова и то така. Насам. Но ще видим. Това ми са моята цветна градинка тук, която сега я гледам тук на топличко. И после като се стопли времето. Ще имам един въпрос, после като ви покажа розата навънка. Дали трябва да го открием тая роза? Тя стигна горе вече до тапата. Ние махаме тапата през зимата, като е топло, но не знам. Тая вечер си мисля, че време е да махна тубата. Не знам. И страх ме да няма някакви слани. Или цялата туба ще я махам, че вечер ще я слагаме. Аз ще ви я покажа и ще ви попитам, и ако някой знае нещо да ме насочи, да ми каже какво да я правя, защото за първи път гледаме такава роза, трендафил. Сега да ви покажа и лапата, който с нощи го изчистих и го разслах. Ето е лапата, която набрах вчера от градината. Изчистих го и го разслах тук, но още не съм го бланширала. И лекичко така ще го пусна в гореща вода. И ще видим спанак. Нали, Митко, спанак? Спанак. Ще вземем и спанак и лапът и ще сложим на месото, като го печем с зелен лук. Вие ще видите в другия канал. Хайде. Сега довършваме кафенцето с Митко и тръгваме по магазините. Ето и Бетито ви казва добро утро. Бети, тук съм. Бетина, оп, видя Чико. Двамата герои. Чико. Той иска да го взема сега. Няма да те вземам, не. Няма време. Его и Бетинцата. Двамата си играят много хубаво. Много. Ето, приятели, тук сме в магазина. Пазарихме си и чакаме на касата. Не мога да снимам много, само ви показвам. Бегло. Сега чакаме на касата, когато се приберем, ще ви покажа. Сега, приятели, ще ви покажа. Ето как ми са разцъфнали, вие сте ги виждали това. Но тук има нещо, което Това е розичката, която беше в тубата, като парник.
Но сега изкарахме, заровихме така пръста, поизравнихме я и не знаем по-нататък ще трябва ли пак да я прикриваме. Не знаем. Младичка е, захвана се от, може би има месец, откакто, да, 1 месец, като сме я мучнали. Трябва ли да излагаме сега отгоре? Пак да излагаме туба или не трябва? Но тя просто излиза отгоре капака вече. Или да го оставим така. Дайте ми акъл. Ето. Да я прикриваме ли? Ако има студени, то ще има студени нощи. Само дано няма слани, не знам. Можете да ми пишете какво да я правим. Трябва ли да я прикриваме или да я оставим така? Айде. Чао за сега и чакам някой да ми напише. Чао, чао. Така, прибрахме се от магазина. Показах ви розичката. Ако някой има идея да ми каже какво да е, трябва ли да я завивам, не трябва ли, може да ми пишете. Напазарихме си днеска. Вземахме си месо, агнешко, дреболи. Приготвяме се. Яйца си купихме за козинация да правя. И така, много неща си купихме. Но тия готварските работи след 1-2 дена ще ги видите в готварския канал. Това беше за днес, приятели. От вчера, от ония ден, 1-2 дена, да ви покажем за 1-2 дена какво сме правили. И пак ще се видим. Това е. Чао, чао! Много целувки и до скоро виждане!